Здравейте и добре дошли в моя канал! Аз съм Виктория. В това пространство ние не просто говорим за духовност. Ние я изследваме и преживяваме, за да разберем същността на собствената ни душа. Въпросите за ума, живота и Вселената. Ако и вие като мен обичате да изследвате вашия вътрешен свят, нека го направим заедно сега. Благодаря ви, че сте тук и че споделяте това време с мен. Преди да се потопим в днешната тема, и вие можете да направите нещо, за да помогнете на канала ми. Ако сте тук за първи път, абонирайте се и натиснете камбанката. Тя ще ви напомни, че имам да споделя нещо с вас. За тези, които вече са се абонирали, от сърце ви благодаря. Вашата подкрепа е много важна за мен, защото това е начин да ми покажете, че сте част от това пътуване. Пътят на самопознанието е пълен с прозрения. Чували ли сте, че животът просто се случва? Че ние сме малки кораби, носени от вълните на съдбата. Но истината е много по-вълнуваща и сложна. Какво означава симфония? Това не е хаотичен шум, а сложно многослойно произведение на изкуството, в което всеки инструмент, всяка нота има своята цел и място. Диригентът не контролира всеки един звук, а насочва енергията, фокуса и вниманието на цялата група. Вие сте диригент във вашия живот. Ние хората не сме пасивни наблюдатели, които присъстват на случайен концерт. Вие сте композитори и диригенти на една и съща симфония. Нашата диригентска пръчка е нашето внимание. Какво наблюдаваме? За какво се безпокоим? На какво се радваме? Реалността пътува в този ритъм. Днешната тема за някой може да изглежда научна фантастика, но се крепи на науката за невроните и квантовата физика. Нашата реалност е пряко свързана с това, къде насочваме вниманието си. С научни изследвания на мозъка е открита една невероятна негова способност – невропластичност. Може би сте чували това понятие. Това е способността на нашия мозък да се пренастройва и променя въз основа на нашите преживявания. Когато постоянно се фокусираме върху негативни чувства, проблеми или страхове, укрепваме тези връзки в мозъка ни, които правят негативното наша подразбираща се настройка. Обратно, когато съзнателно насочваме фокуса си към възможности, благодарност и решения, изграждаме нови позитивни, здравословни ментални пътища. И тук идва и най-важната ни суперсила – нашият аз, нашето съзнание. Често си мислим, че ни водят емоциите и мислите ни. Но науката за съзнанието казва, че имаме уникална способност да бъдем наблюдатели и водачи в нашия живот. Това е нашият аз. Способността да кажем: да, усещам тревожност, но аз мога да избера как да реагирам. И сега да се насочим към един от най-често задаваните въпроси. Въпроса: има ли ад и рай? Ако има, какво представляват те? През вековете ни внушават, че някъде има велик съд,
който раздава награди или наказания. Рая и ада обаче не са географски понятия, а състояния на съзнанието. Те се определят от вътрешния аз или вътрешния съд, който се намира в сърцевината на всяка душа. Бог не държи досие на нашите грешки. Източникът е чиста безусловна любов, а любовта не осъжда. Тя поправя грешките с безкрайно разбиране и милосърдие. Тя предлага изцеление, а не наказание. Но след като Бог не осъжда, тогава кой го прави? Ако това ви обърква, представете си, че душата ви е един океан. В земния си живот сте само една капка от този океан, която временно се е отделила, за да придобие собствен опит. След отделянето си, капката започва да вярва, че е сама, малка и уязвима и започва да изпитва страх. По тази причина започва да греши, да наранява себе си и другите. Това е ад. Чувството за разделение, страх и самоосъждане. Но когато капката си спомни, че принадлежи на океана и се слее с него, океана не я съди с нищо. Нейното собствено съзнание я осъжда, но не от гняв, а от стремеж към истина. Това е най-големия съд и той не идва в края на живота. Той се случва всеки ден. Вие сте този, който съди себе си. Затова правете това, което смятате за добро. Не от страх, а от дълбоко вътрешно уважение към собствената си душа. Няма страшен съд, защото вие го създавате всеки ден със своите мисли, намерения и действия. И ето и най-красивата част. Ключът към рая не е да бъдете перфектни, а просто да харесате себе си. Когато приемете себе си, вие слагате край на разделението между вас и океана. В този момент откривате рая. Съзнанието на благодат, състоянието на благодат, мир и цялост. Насочете вниманието си към доброто. Бъдете диригент на своята симфония и помнете, че раят не е място, към което отивате, а състояние, което създавате. Благодаря ви, че бяхте с мен. Има още много неща, които могат да се кажат по тази тема. Пишете ми в коментарите какво е вашето мнение. Ако видеото ви е било полезно, споделете го и с други хора. До следващия път, когато отново ще изследваме безкрайните пространства на съзнанието.